Използвате ли Binance, за да търгувате и инвестирате в криптовалути? Намирали сте меню в Binance, където за няколко секунди не можете да погледнете какво сте купували, на каква цена, на каква дата, кога сте го продали, на каква цена, на коя дата е станало това, какви са вашите печалби от съответната търговия и какви са тези печалби, изразени както в долари, така и в проценти. Вчера реших да седна и да направя анализ на нещата, които съм свършил до момента на търговията, която съм осъществил до момента в Binance, и това се оказа изключително тежка и трудна задача. В днешното видео Binance ще яде шамари. И то не е един шамар, а няколко такива. Здравейте и добре дошли в видео номер 10 от криптопредизвикателството, в което аз, Иво Игнатов, ще се постарая да превърна едни 1500 долара на 15 000 за една година или по-малко време, като използвам силната волатилност, силната променливост в цените на криптовалутите. След като вече от 3 месеца се занимавам с това предизвикателство, вчера реших да направя един анализ на това, какво се е случило до момента, да видя какви са печалбите и да видя изобщо как стоят нещата в това предизвикателство, с какъв темп се движа. Но за да направя такъв анализ, какво се е случило за последните 3 месеца, се оказа една доста трудна задача. Причината тази задача да е трудна, защото от платформата на Binance това нещо не са го предложили на техните клиенти, на техните потребители, какъвто съм и аз. За да можете да направите тази аналогия, да се върнете в миналото и да видите какво сте купили, на каква цена, на коя дата, кога сте го продали, на каква цена, с каква печалба, такъв тип информация би трябвало да изложи на една единствена страница. Но в Binance такава страничка не съществува. В момента се намираме на страничката FiatiSpot, която може да намерите като отидете на портфел и ето е тук на втора позиция FiatiSpot. Ако ние търсим тази база с данни, която на мен ми трябва, за да направя анализ на това, какво се е случило до момента, тук не можем да го намерим. Да погледнем, например, първия ред, ето тук имаме ADA-та, карданото. Това, което можем да видим, е каква бройка имаме от ADA, от кардано. Това са 112 единици. Можем да видим също приблизителната му цена към момента, към състоянието на пазара на криптовалутите, е 320 долара и 32 цента за тази бройка. Но аз не мога да видя на този екран кога съм купувал кардано, кога съм го продавал, какво съм спечелил или какво съм загубил от това. За да направя това нещо, трябва да отиде на хронология на поръчките и на хронология на търгуването. Тоест аз трябва да отворя един от тези два екрана, а по принцип най-добре и двата. И вижте колко неудобно е направено това нещо. Да вземем за пример VET. Както виждате, криптовалута VeChain аз съм я купил на 18.7. Директно, когато съм бил в платформата на Binance. И на същата дата, 18.7, съм задал лимитирана поръчка тя да бъде продадена. И когато направят тези две действия в един и същи ден, това е удобно, защото ето тук е едно на друго. Но, ако после трябва да видя кога наистина е продадена и осъществена тази поръчка, кога е изтъргувана тази валута, аз трябва да отида на хронология на търгуването. И ето тук можем да видим същите неща. Ето е дата 18.7, когато съм купил VeChain, но за да намеря отново кога е продадена, трябва да започна да търся нагоре или надолу. В случая нагоре. Ето VeChain, продадена на 8.8. И в момента аз работя само с 14 криптовалути. Ами ако бяха 55, например, как щях да се ориентирам? По това меню ли щях да се ориентирам или по това? Това е изключително неудобно, изключително аматьорски направено според мен. И ето това е първия шамар за Binance. Бш! Нека да видим как го правят професионалистите, как го правят по най-простички и елементарен начин, така че тази платформа, която го е направила, да даде максимални ползи за клиентите си. И говоря за платформата eToro. Ще извадя една снимка на екрана, за да сравним нещата. Ето е снимката. Да вземем за пример NIO, акциите на NIO. Какво имаме? Първо имаме името на акцията или на съответната криптовалута. После имаме колко пари са инвестирани. В случая 184 долара и 90 цента.
След това имаме броя на единиците, които са купени. 5 единици, 5 акции на NIO. След това имаме цена, на която са купени. 36,98 долара. И след това имаме датата, на която са купени. 12 април. И на същия ред ние имаме цена, на която е продадена тази криптовалута. 45 долара 41 цент. И като извадим от 45 долара 41 цента, цената, на която купена 36,98, ние получаваме съответната печалба, която умножена по 5 акции, ни дава и тази сумичка от 42 долара и 15 цента печалба, което представлява 22,80% печалба. И тази акция е била продадена на тази дата. Както виждате в eToro, всичко е обяснено по един перфектен, един изключително простичък и лесен начин, така че вие в момента, в който отворите вашата история, history, вие веднага може да видите всичко. Инвестираните пари, брой единици купени, на цена, на която са купени, на дата, която са купени, цена, на която са продадени, дата, на която са продадени, парите, които сте спечелили или загубили и процентното отношение. Чудесно, просто, професионално, перфектно направено за клиентите, които ползват платформата на eToro. Какво виждаме в Binance? Binance виждаме едно тъпо, безмислено, шибано усложняване на нещата. Не, че нямаме нужда от тези два екрана, но защо, аз питам, защо тук няма такъв екран, който по най-бързи елементарен начин да ми помогне да се ориентирам какво съм правил. Това, което те не са направили, е изключителен пропуск, според мен, е изключителна грешка. И ето затова те заслужават шамар номер едно. Нека сега да видим защо Binance заслужават шамар номер две. Отиваме пак на хронологията на поръчките и хронология на търгуването и както може да прочетете тук отдолу, показвам хронологията на поръчките само за последните 6 месеца. Сериозно! Хайде да тестваме! Отваряме датите. Аз започнах това крипто предизвикателство на 25 май. Маркирам 25 май и маркирам днешната дата 28 август. Уоу! Червен надпис! Selected date range cannot exceed 3 months. Тоест, избраният период от време не може да надвишава 3 месеца. Ама чакайте малко. Тук долу ми пишат, че ще ми покажат информация за последните 6 месеца. И на същия този екран 10 см по-нагоре, когато искам база данни за 3 месеца и някой ден, те ми кажат, че само за 3 месеца. Binance 3 месеца, 6 месеца. 6 месеца или 3 месеца. Шамар номер 2 за Binance. Гш! Помните ли една от опциите, където търгувахме в Binance? Нека да я посетим. Търгувай. Напреднал. Пълен достъп до всички инструменти за търговия. Штракаме тук. Опаля! Пак се зареждат сумата му и неща, които не ми трябват. Неща, които всеки път аз трябва да махам от този екран, за да ми е удобно на мен да работя и да слагам неща, които ми трябват, които Binance не пази за мен. След това трябва да уразмерявам екрана, така че да ми е удобно да търгувам през него. И това е всеки път, като си влеза в акаунт. Ето това е начина, по който искам Binance да запази тази страничка за мен и да запази за винаги, защото не искам всеки път аз да уразмерявам и да губя по 10-15 секунди от моето време. Като техен клиент, аз искам тези неща да останат по начина, по който съм ги оставил последния път, когато съм влизал в профила си. Шамар номер 3 за Binance. И честно казано, това е доста дразнещо. Особено с това, когато се опитвате да си вземете база данни за това, какво сте свършили до момента, за да може да сте в час, нали, за да виждате как, какво се случва с вашите активи, с вашите пари. Това е невъзможно. Дори в момента, тук пък не мога сега да махна това. Ало, махна се, супер. Binance не е лоша платформа. И когато поработите известно време, ще свикнете с нейните минута, но тя има много големи пропуски. Много големи пропуски. Тези трите неща, които ви показах, и трите са супер дразнещи, особено първото, за което говорих, което ми пречи. Вчера аз загубих един час да си сваля от експорт хронология на поръчките от хронология на поръчките и експорт на хронология на търгуване от хронология на търгуване
ето тези два файла. И след това загубих около 1 час, за да мога да прехвърля данните от тук, тъй като е доста объркващо, както виждате, доста цифри, доста данни, доста неща, дати, трябваше да ги копирам, за да си направя ето този файл, нещо, което Binance трябваше да направи за мен по принцип и за всеки един техен клиент. Ето този файл, за да си го направя, аз загубих около час, влезнах в състояние анализа парализ, когато много дълго време обработите различни данни, вие най-просто казвате, блокирате или забивате. Аз мразя да изпадам в анализа парализ. Мразя усложнените неща. И в интерес на истината, след като приключи това крипто предизвикателство на 25 май, ако Binance все още не са оправили тези неща, най-вероятно аз ще прехвърля всичките си активи в друга платформа и имам голямо желание в момента да инвестирам в криптовалута и да търгувам с повече пари, но заради това крипто предизвикателство се спирам. Ще изчакам 25 май другата година и ако Binance все още са в тази ситуация и все още ми губят времето по този начин, аз ще намеря платформа, която може да направи по най-добрия и достъпен начин нещата за мен, както го правят от eToro. Елементарно и простичко. Влизам в eToro, отивам на History и точно за 6-7 секунди поглеждаме този ред, този ред, този ред, който и да било ред от моите инвестиции търгови и се информирам изключително бързо, лесно и мога да видя цялата картина. И това ми помага и в търговията, и в инвестициите. Докато Binance в момента ми губят времето. А мен това изобщо не ми харесва някой да ми губи времето. Пак казвам, Binance не е лоша платформа, обаче има много недоизпипани неща. Нека сега да погледнем какви са печалбите ми, като първо ще отворя това файлче, което аз си направих вчера, за което загубих час, може би даже час и нещо, изпаднах в анализа парализа, в забиване. Както виждате, в момента оперирам в 14 криптовалути и общо печалбата ми до момента, ето от тази колонка, където са печалбите, е $295.52. Което спрямо сумата от 1499, които инвестирах, се равнява на 19,71%. Това е печалбата, която аз съм осъществил от търговията ми до момента. Но реалната ми печалба е по-голяма, тъй като в момента криптовалутите цените растат нагоре. И този процент, 19,71%, е само това, което аз съм направил, което съм продал. Но спрямо това, което показа пазара и ръста на цените, процентът ще е различен, нека да го сметнем сега заедно. Ето тази сумичка, 2351,72. Ванин от нея е $1499. Значи печалбата ми, фиктивната ми печалба към момента е $852.72. И нека да сметнем колко представлява това от инвестираните от мене пари в началото, 1499. Към днешния ден аз имам 56,89% печалба. А както вие знаете вече, аз гоня приблизително 20 пъти по толкова печалба, като минаха вече 3 месеца и остават още 9 месеца до края на това крипто предизвикателство. Искаше ми се още в това видео да направя някои нови поръчки, тъй като имам едни пари, които вече са от печалба. Нека да ги погледнем набързо. Така, USD, тета, доларчета, 247,47 закръглено, от които наличност има 146,71. Защо? Защото част от тях вече са инвестирани, $100 са инвестирани, ето в тези валути, които трябва да бъдат купени на определена цена, която задавам в предното видео и това още не е постигнато до момента, тъй като криптовалути цените са във възход. За да не става прекалено дълго нещо видео, ще го спра след малко и тези нови поръчки и може би ще откажа тези двете и ще задам някакви други, плюс тези допълнителни $146.71, които стоят в момента налични, ще ги инвестирам в някаква друга криптовалута. Това исках да споделя днес за тези три прекрасни шамара, които Binance изядоха и които те напълно си заслужават според мене. Както казах, ако те продължават по този начин да си държат нещата и да са по-сложни и по-осложнени за техните клиенти и да губят моето време, най-вероятно аз ще напусна тази платформа и ще се намеря такава, която може да ми предложи
опция аз да си видя всичко на един екран, да ми е лесно и удобно да видя моите архиви, какво съм правил в миналото, за да мога много добре да знам какво съм свършил тогава и да си направя план и стратегия, какво искам да свърша за бъдеще. Ако темата с инвестирането и търгуването в криптовалута ви е интересна, запишете се за този видеоканал, за да не пропускате тези видеа. Те ще продължат точно една година и най-вероятно след това от време на време също ще ги апдейтам, ще ги обновявам. Но най-интересното за мен е специално дали ще мога да постигна тази огромна цел, която съм си поставил. Binance е една приятна платформа, но ние можем да искаме много повече от нея като техни клиенти и се надявам те да видят тези техни огромни пропуски и в близките месеци да ги оправят. И на края на това видео аз и Иво Игнатов ви пожелавам един усмихнат, прекрасен и супер, супер ползотворен ден. Чао, чао!